Orange 94.0. Schalte dich ein. Hallo, hier spricht Camilo, Afropa Nomad. Die Antenne Orange 94.0 bereichert einfach. Окей, ние сме в радиото и се готвиме за нашето радиопредаване. Остават 2 минути. За тези, които гледат включването ни на живо, там е таймера. Аз прасък не съм получил abmelden. Was gibt's heute Paranoia zu melden. Ein Nachsprechexperiment, ein Hörspiel und ein besonderes Gedicht. Feminismus im Journalismus. Journalismus im Feminismus. Само тук би трябвало да се видиме. Ако имате желание да зададете някакви въпроси на гости ни, заповядайте, може да го направите на телефона в студиото. Lustrujący rytm betoniarki. Fryz rozpustnego wikiniarza. Може да го направите във Фейсбук. Виждам в момента, че сме направили включване на живо. Faza roznegliżowanego bobslejarza. Подготвили сме си интересни въпроси с темите и въпросите, които вълнуват българите в Австрия. 94.0. Więcej informacji na stronie www.od94.frb. Добре, хубави сме. Ние се виждаме. Ние сме на Фейсбук, ако имате желание и интерес. С малко закъснение се виждаме, ама се виждаме. Ти са се скри зад микрофона. Тук трябва да бъда. Добре, добре. Ще съобщиме за това събитие, което предстои на 6 декември. Въобще 6 декември интересен ден, но въобще 7 декември имат интересни събития за българската общност в Виена, така че изчакайте да стартираме след 30 секунди радиопредаването и бъдете в следващия 1 час с нас. Добре. Радио Африка Интернационал. 24 секунди. Сега ще кажа на жената да гледа предаването, да напише тук, чува ли се, не се ли чува. Вече събираме лайкове сме. Orange 94.0. Das freie Radio in Wien. Grüß Gott, Österreich. Ich bin 100 Kilo und ihr seid mit der bulgarischen Sendung auf Radio Orange. Здравейте, аз съм Тони. Аз съм Елена Славова. Сержанка Христова. Аз съм Тория. Поздрави от килата майка. Дим от Пив. Това са къпката. А вие сте с българското предаване на ефира на радио Оранж. Сега сме малко като тези в Англия много има некомовичета, посредниците, които се напият, пускат лайвстрими и ние сме така в Фейсбук. Прекореците номера, да. Така. Здравейте, драги слушатели! Вие сте с българското радиопредаване за Виена и за цялата Австрия с темите, които вълнуват и интересуват българите тук в Австрия. Днеска специален гост в нашото студио Христо Занешев. Здравейте на всички! С по-познат като Хобота. Защо го казвам по-познат като Хобота? Преди години, когато се запознах с него в компанията, излизаме и по едно време така минало вече период, аз съм част от тази компания и все Христо това, Христо онова, Христо това, Христо това. Викам, кой е то Христо? Ме срам да попитам кой е Христо, защото го познавам пък като Хобота го познавам. Трябваше да минат години да разбера кое е име. Не ти е голям носа, защо ти викат Хобота? Това е доста дълга история. Започна когато дойде в Виена. Това беше обращение между приятели в тесен кръг. Така си остана. Лимето ми прелепна по някакъв начин и над 90% от моите познати приятели се обръщат така към мен, включително жена. И жена ти се обръща така, че само да превържа. Включително. Добре, вече е добре с твоя микрофон. Надявам се нашите слушатели да ни чуват добре. Ако има някакви проблеми, пишете или се обадете на нашия телефон в студиото. Тук имам един доста стар телефон, но подходящ
и вие да изкажете мнение в ефир. Телефонът е кода за Виена 01 31 90 999 33. Повтарям номера 01 31 90 999 33. А днес темите, които ще си говорим, са основно какво се случи през изминалия месец, какво предстои през този месец, както и с Христо Жанешев. Първо ще си говорим малко за гурме кухня. Повечето от вас сигурно знаят, че той организира тази година две доста успешни събития, свързани с гурме кухнята. Това е едно много интересно понятие и аз искам да навлезем по-дълбоко в тази тема. В останалата част от преданието пък ще си говорим за хубави и приятни неща, като пътуване за България и по-точно самолети, автобуси. Защо? Защото той наскоро стартира, направи една нова крачка в своя живот и създаде туристическа агенция. Правилно ли го казвам? Туристическа агенция. Какво прави една туристическа агенция? Една туристическа агенция дава възможност на своите клиенти да изпълнят своите желания. Това е много общо. Много общо, но това е най-правилното нещо. Ние даваме възможност. Но преди да говорим за всичките тези неща, първо искам да поздравя всички, които днес им се налага да работят, а те не са малко наши сънародници. Дали става въпрос за таксиметрови шофьори, дали става въпрос за Uber шофьори, това е без значение. Следващата песен е специален поздрав за тях. Както искам специално да поздравя Надежда, само тук съм си записал, Велинова, съжалявам, че не ти знам фамилията, и Филипов, и по-точно да поздравя и тяхната дъщеричка Габи, която навърши тази седмица 12 години. Филип, Надежда да ви е жива, здрава, винаги за смяна и да ви радва. Следващата песен е специално и за тези хора, които им предстоите първа да празнуват рождени дни, като Константин Челушев, Дамян Николов, Христо Бачваров и Георги Биоклиев, както и Дани от Пале Ауерсперг, който на 6 прави българското парти, студентско парти в дискотека Уфир. Хем честит рожден ден, хем успешно парти ти желаем от сърце. И разбира се една дама в групата, това е Таня Лунгова, която този месец също помадрява с една година. Следващата песен е специално за вас. Детство мое рано и вълшебно, детство мое така си ми потребно. Се мъча света да му бъде. Помниш ли го филма? Но пръчка при тебе да се върна. Пак юмруче красив е как да скрия. Пак с кучето да стигна лелия. Се си перда поръся филия. Отлява чест. Ако не ти удобно, кажи. Те са много специфични микрофони, ти трябва както искаш. Детство мое, заръснено е тачно, детство мое, за мен така е важно. Щом студено ми стане да мога, пак си взема от детския огън. Сега съм вече като тези жените от Англия, дето пеят. Само предупреди да не пееш. Да не пееш? Кой те предупреди? Аз не съм повече. Помня го този филм, като дете го следях. И ние отново сме в студиото с темите и въпросите, които вълнуват българите в Австрия. Виждам, че някой звъни на телефона. Не е телефона, отвънка на вратата. Няма да мога да стана да отворя. Използвам тази платформа, която сме създали вече 10 години има, за да споделя с вас, приятели, за една кауза, която мене живо ме заинтересува и по-точно за какво става въпрос.
пред коледните празници по принцип всички стават добри, но ние българите във Виена сме добри, сплотени не само в месец декември, а напротив, ние сме сплотени и през цялата година. Затова говорят даренията, които вие правите с участието си в томболата и на нашите събития, и както подкрепяте каузата на доктор Хохварта, подкрепяте каузата на Оле Малем. И искам да ви запозная с още една кауза, която се роди съвсем случайно. За какво става въпрос? Има една българска художничка тук в Вилена, Елена Терзийска, която има няколко изложби вече в Австрия. На последната изложба, която беше в страхотна изложбена зала, се бяхме събрали така 100 човека. Изложбата върви за моите разбирания. Аз съм бил на много изложби добре и картините на Елена се продават. И по едно време тя така, минавайки по край нашата маса, така сме се събрали няколко приятела, тя казва, между другото, нали, в разговора, казва: а знаете ли, взела съм решение, ако днес успея да продам някоя от моите големи картини, да даря парите, нали, от продажбата на едно детенце в Пловдив, което има нужда, нали, от операции, от подкрепа. Ще ги даде на майка му, това само на 10 години. И, нали, така, аз изведнъж се впечатлих. Нормално, когато човек е на върха, нали, на нещо успешно, не мисли за такива тъжни неща, а напротив, той се радва и иска да сподели своята радост. И това нейно чувство много силно ме впечатли. Просто ме грабна, нали, за това, че тя в такъв момент мисли за такова нещо. И така, наистина много имах огромно желание някой да купи от нейните големи картини. Те са 3 точно големите картини. Много картини се продадоха, но точно една от тези 3 картини не се продаде. И тогава, между другото, ти, аз помня много добре, ти каза: бе, ние сме от толкова време, имаме толкова много приятели. Тук всеки като каже на 10 човека да дадем по 15 евро, 10 човека сме по 10 човека, 100 човека, по 15 ги забрали сме ги парите за картината, може да купиме картината, пък парите да се дадат на момченцето в Пловдив. На мене това много ми хареса, като идея много ми допадна, от една страна. От друга страна, веднага се замислих, пък трябва ли ние да го направим и така на наши приятели? Със сигурност ние може да убедиме нашите приятели, но това би било символ за цялата българска общност, колко е сплотена, ако направим една инициатива, в която да се включат всякакви хора, не само нашите познати, ами всеки, който живее в Виена и по някакъв начин иска да помогне идеята да се купи картината и тези пари от картината или да ги дари на детенцето в Пловдив. И така създаде се тази идея, пуснахме в Фейсбук, направи се онлайн кампания, направи се дарителска касичка, която стои в винарната Wine Select, и до момента са събрани близо 1400 евро, което означава, че остава да се съберат още 300 евро, за да купиме тази картина. Ще се радвам, ако някой от нашите слушатели и зрителите във Фейсбук подкрепи тази кауза. Тя е някъде там на тази стена. Хора, остава да се съберат още 300 евро, за да откупиме тази картина. Ели ще дари парите в България, а ние тази картина ще скачим на публично място и ще сложим нейната история, както и имената на хората, които са участвали в тази кауза. Искам само да вметна, че твоето предложение картината да бъде окачена в българското училище, за да могат нашите деца, които също ходят в Виена на българското училище, да виждат, че техните родители и приятелите на техните родители правят една много добра кауза, която... Не, господин Занеш, има слушател да ти зададе въпрос, иска. Да го пуснем ли? Ние още не сме почнали да говорим. Да ви пуснем само в ефир. Секунда, изчакайте. Слушаме ви. Да, благодаря. Николай се казвам. Чух, че с господин Занешев ще говорите за туристически агенции. Да. И моят въпрос е следния. Защо господин Занешев смята, че българите в Австрия трябва да предпочитат водената от него туристическа агенция при други агенции в Австрия? Аз предлагам този въпрос да отговорим обаче малко по-късно. Въпросът е много интересен, ще отговорим. Ама да стигнем до агенциите, ние тепърва сме на събитията. Благодаря за зададения въпрос.
ако е възможно да го изкоментирате. Да, аз ще го запомня, ще те попитам по-късно. Благодарим за въпроса. Просто да не е сега, а след по време на самото радиопредаване. Да довърша само мисълта, че Благодаря ви за въпроса. картината на Елена ще бъде изложена в Българското училище и в културния дом Витгенщайн. И на всяка нейна изложба тя ще бъде взимана и презентирана, за да видят всички приятели на изкуство и всички посетители, че ние, българите във Виена, сме съпричастни към каузи, които ни правят по-добре. Да, това пропуснах да го кажа. Това беше идеята, която ти даде. Тази картина да участва оттам нататък във всички нейни изложби и фактически цялата история на тази картина да върви с нейните изложби. Тя е съгласна, това е страхотно. Но надявам се нашите слушатели да проявят интерес и да... Тук трябва да благодарим всъщност и на отзвука, който се получи в България, специално на Вестник Марица, Вестник 24 часа направиха репортажи, презентираха и национално. Да, доста вестници, не само и Вестник Монитор също писа за каузата на българите във Виена. Доста медии отразиха, Националното радио коментира тази кауза. Да, такава инициатива няма и така сплотена друга общност няма. Радвам се, че българите във Виена сме такива. Сърцати сме българите във Виена. Говорейки за сърцата, искам да кажа, че мина един доста активен месец ноември. Със сигурност ни предстои един интересен месец декември. Утре 2 пъти дядо Коледа ще дойде за българчетата във Виена и ще се срещне с тях. Който не се е записал, за съжаление, места повече няма. На 6, както ви казах в началото, на 6 декември има едно интересно събитие, свързано с дегустиране на качествени български вина и на сирене от Нидерланд, от Холандия. Това е на 6.12.2018 година. Началото е 19 часа, а събитието ще се случи в новата българска винотека Вайн Селект, която се намира на Опернгасе. Номер 30, да, на Опернгасе номер 30. Повече информация може да намерите на сайта на винотеката wineselect.at. Във всеки случай препоръчвам ви това събитие, заслужава си със сигурност. И вече като говорим за холандски сирена, аз искам, тук съм си подготвил няколко въпроси, извинявай, че така ще ги чета, ама аз от гурме не разбирам чак толкова много. Значи, дай да започнем по-добре, първо така да те представим на случайно, ако някой не те познава във Виена. Значи, знам, че си родом от Пловдив, знам, че си дошъл тук да следваш. Разкажи ни кога дойде, просто така от самото начало на твоя живот в Австрия. Септември месец, на 15 септември точно, 1998 година. И тази година направихме 20 години юбилей. Дойдех като студент. В България бях в университета за архитектура, строителство и геодезия в София. Тук се прехвърлих в Технически университет, същата специалност. И от тогава 20 години съм във Виена. 20 години от Виена, Технически университет, по професия си готвач. Как така от инженер към готвач? Всички неща стават случайно, но всъщност случайно няма нищо. Случайно няма нищо. Готвач е трудна професия, която назад във времето, човек като се замисля, не беше много добре презентирана в България. Но аз имах възможността и късмета майка ми да е уникален кулинар и да може да предаде невероятен вкус дори на най-различната гозба. Така че още от начало нивото беше много високо, на което бях свикнал. Като студент в София също съм работил в ресторанти. Дойдох тук, трябваше да се самоиздържаме сами всички по това време, знаеш много добре. Някои карахте таксита. Някои карахме такси. Други работиха в строителния бизнес. Да, така. Трети станахме гастрономията, сервитьори, готвачи. Тази година ти направи две изцяло нови и нетипични за българската общност събития. Става въпрос за гурме вечери.
Организира ги съвместно с Румен Джуманлиев. Правилно ли му казвам? Румен Джуманлиев. Шеф Румен Джуманлиев. Шеф Румен Джуманлиев. Аз бях на едно от тези събития и бях искрено впечатлен от това, което беше направено. Значи, просто очите се пълнат, като гледаш чинията, като опиташе много близко до оргазъм. Кажи, кое прави едно ястие гурме? Какво е гурме? Примерно, може ли едно кебабче да бъде гурме? Гурме е висококачествени ястия от много добри продукти. Най-важното нещо е продукти на изключително високо ниво, които се приготвят с специални техники, специални съставки. Затова се иска много творчество, много работа и накрая се иска и пространствено виждане. Накрая трябва да бъде всичко много добре аранжирано. Също, специално за тези две вечери, тук е място и да благодаря, защото гурмето не е само храна. Гурмето е цялостен пакет. Тук е място да благодаря на Румен Матеев и целият екип на ресторант Кредо, че без тях това нещо не можеше да се случи. Защото гурмето е храна, сервис и амбиенте. Трите в едно. Само едно не може да съществува. За да кажем за кебабчето, всяка една храна може да бъде гурме. Ако кебабчето е подготвено по тези критерии, то тогава то би било да бъде гурме. Тоест, да разбирам, продуктът трябва да отговаря на определени качества, т.е. да е качествен продукт, примерно не само био, ами... Продуктът трябва да е от изключително високо ниво. Добре, после идва креативната част, т.е. ти имаш продукта, решаваш какво да сготвиш или първо решаваш какво ще сготвиш и после първо решаваш какво да сготвиш и за определените ястия се изискват определени продукти и определени техники. Тоест готвача трябва да... Аз с шеф Румен Джуманлиев правим меню и на основата на това меню, което съгласуваме с нашите партньори, почваме да сглобяваме нещата. Дълго е във времето, мисли се, но ние пробваме да направим нещо, което да е на много допустима цена и да зарадваме нашите приятели с една много добра и приятна вечер. Добре. Значи, взимате решение какво да сготвите, търсите специални продукти, които трябва да са много висококачествени, после ги подготвяте по специални рецепти. И специални техники. С специални техники. Повечето рецепти са от нас лични, от мен и от Румен. Добре, значи тогава, за съжаление, не мога да препоръчам на някой някъде да отиде да пробва нещо подобно, защото са ваши изцяло рецептите. Естествено, има много добри ресторанти във Виена. Австрия слави като държава с много високо кулинарно изкуство. В Австрия, на тази малка територия, има 4 гурме ресторанта с 2 Мишелин звезди и в Виена има 4 ресторанта с 1 Мишелин звезда. Примерно в цяла Германия те са само 3. Ако погледнеш в Париж има 20 Мишелин. Не, на какво се дължи това, според теб? Дължи се... Мишелинът не е ли на обслужване? Тоест... Не. Както казах, това е комплекс. Храна, сервис и амбиент. Добре, в навечерието на 2019 година аз искам да знам едно. Другата година ще има ли пак такова гурме вечеря? Ще се съберат ли отново сънародниците? Ще ги съберете или вие двамата сънародниците? Пак ли ще бъде на същото място? Планувате ли в тази насока нещо? Мога ли нещо? Планували сме доста неща. Първо, искаме да направим също гурме вечер, но българска фюжн кухня. Искаме да представим български традиционни ястия, но с малък пеп, което означава да бъдат вдигнати на още едно ниво нагоре. И да ги презентираме като световна кухня, понеже българската кухня е с много дълбоки традиции. Само да кажа... Искаме да я презентираме на световно ниво. Ма това фюжън ми звучи малко. Един път бях на един ресторант и ми сервираха 3 такива купчета за 50 евро. Образно казано е малки неща в големи чини за много пари. Малки неща в големи. Добре, значи ще има събития, да очакваме с нетърпение във Facebook на обичайните канали. Планираме още нещо, което ще е много интересно.
с подкрепата на Vine Select, Don Office и BG Media организираме Cocktail, среща между готвачи. От една страна от Австрия срещу България. От една страна от Австрия сме аз и шеф Румен Джумалиев, а от друга страна е мастер шеф Руслан Гардев с неговия екип от братя готвачи. Добре, преди да продължиме вече с новата стъпка в твоя професионален живот, нека да чуем и една песен. Както знаете, аз съм си по R&B-то, фен съм на абсурд, така че в следващите няколко минути ви поздравявам с 3 в 1. Приятно слушане. Нещо с микрофона стига както трябва. Дай, ела по-напред, ще предвижа другия микрофон. Не мога да участвам в такива неща. Сега всеки ден, всеки час, навсякъде има материал. Пием, бе, пушим 3 в 1. Искам аз и ти в легло. Нека да съм ти седло. Аре, покажи ми бедро. Ти какъв беше, когато нямаше нищо? Нормален софийски дришлю. А още пушиш ли кошче? Питай ме някое друго въпросче. А че нямаш една стотинка, верно ли? Притежавам десетки левове. Кяри ме колко бритни. Ако не верваш, ела ме ритни. Мацки с цайси, 500 марки. Мацки с джанти, 19. Скри се, идва гост. 30 евро, инданос. Бих пинал един сексон да пич. Малко надолу до Петрич. Примоция в уме се. Ако някой от вас иска конкретна песен, стига да е в YouTube, кажете, ще ви я пуснем. Гълта, 3 в 1. Дюбец и всеки ден. Дълго се да го изпитъсен въпрос. Искам аз и ти в легло. С нощи вкъщи пиршество. Аз пия кафе, а ти цвекло. Ти си писи, мацо голема. Аз съм венци с 10 лева. Чисти мисли, имам колега. Само нека си аз да взема. Ще ти купим 2 сладоледа. Нека пуснем главата на мена. С пълността ми викам мерси. Вдигам ръка и викам такси. Мацки винаги има жадни. Спайни, имаме малки тайни. Южни душици непослушни. Морски и софиянки. Най-високите значи искам да ти кажа, че те, които ще отидат. Изали? Много ми се искаше да дойда, защото сигурно ще бъде готино събитие. Нямам. Питай шефа, къде ме праща. Казваме го на всички, докато тече абсурд. На 6 декември 2018 от 19 часа. Български вина с холандско сире. Той говори много тихо, със сигурност не го чухте, но той как да обясни, защото са най-добри. Добре. Готов ли си? И отново сме в студиото на BG Радио Виена с темите и въпросите, които вълнуват българите в Австрия. До мен е Христо Занешев, по призвание и професия готвач, който е направил една нова стъпка в своето професионално развитие, но ти ми спомена, че искаш да допълниш нещо от предишния ни разговор. Да завършим само темата за храната и готвенето. Искам да ви кажа, че готвенето е процес, който отразява душевно състояние на извършващия го. Затова един съвет от мене. Моля ви, не дразнете човека, който ви приготвя храната вкъщи. Това ли рефлектира директно върху вас? Защото плюе вътре. Не, защото приема негативната енергия, когато го дразните. Спомням си, някой ми каза един, сдърпаш ли се с келнера, става и си тръгваш, защото със сигурност с готвача, същата работа. Дразнете готвача. Добре. Повечето хора те познават от тази твоя страна като на готвач, защото много хора те познават като цяло във Виена, но ти от този месец стартира нов бизнес, туристическата агенция, и
Искам да те попитам, сещаш ли се този вид за Ферарито, дето на един светофар, един сваля прозореца от ладичката, поглежда навънка, гледа едно Ферари, оглежда го, чука на стъклото и пита: те рядко ги срещам по улицата. Нещо не ги карат. Нещо не ги карат. Защо толкова малко хора, по принцип, особено между българите, защо тази професия не е така популярна? Това е една много сложна професия. За нея се иска академично образование, завършено в сферата на туризма или полагане на майсторски изпити пред Виртшафтскама Виена, пред Стопанската камара. Това е професия с ограничен достъп. За нея се изискват лицензии, което означава, че трябва да се държат 12 изпита, които наистина са доста сложни. 12 изпита, това е доста сериозно. Трудни ли бяха изпитите? Какви са общо взето? Или не е тайна, нали? Не е тайна. Изпити са, като започне от счетоводство, контрол, смятане на заплати, премини са през световна география, с един конспект от над 700 въпроса. Има практическа част, изпит пред комисия, която е съставена от представителите на Стопанската камара. Има писмен и устен изпит с комуникация между немски и английски език и две теоретични части, две практически части. Смятане на екскурзии, съставяне на бизнес план и цялостен комплекс за бетрон, съжалявам, за обгрижване на клиента. Това звучи много трудно. Доколкото си спомням, ти един път ми беше споменал, има дори изпит, който е на английски. Изпитът е между английски и немски. Води се на двата езика. Устен и писмен. И 12? Не. Един изпит има английски устен, който пред комисия между английски и немски. Говорите на английски и немски едновременно, симулативно. И също един писмен изпит, който между английски и немски получавате, трябва да напишете едно писмо, примерно към клиента на немски и към компанията, от която искате да вземете нещо, на английски. Добре, при положение, че са толкова сложни изпитите, значи със сигурност има някаква логика как се отваря туристическа агенция в Австрия. Това е най-важното условие, да имате лиценз, да сте лицензирани. Без лиценза не мога да направя... Без лиценз не може да отворите. Тоест, добре, някой от България, ако дойде? Теоретично европейските закони го позволяват, но Австрия е затворила пазара си в този бранш и е направила тази специалност в Райзебюрото да бъде затворена, трябва тук да се приравните. Ако в България сте завършили висше образование туризъм, то тогава теоретически вие бихте могли тук да отворите туристическа агенция. Но тук в Австрия на местно ниво казват, вие щом веднъж сте го направили, не е проблем да положите 12 изпита. Добре, нека да започнем тогава с въпроса на слушателя. Разбрахме, че е трудно да се направи такава туристическа агенция. Положил си много усилия, труд, взел си офис в 17-ти Безирк на Отакрингерштрасе 94. На Отакрингерштрасе 94. Защо очакваш, че българите ще бъдат твои клиенти? Какво ще им предложиш по-различно от другите туристически агенции? В Австрия специално няма. Аз съм единствената, ние сме всъщност единствената Compass Travel, единствената лицензирана туристическа агенция, която е записана в Стопанска камара и в съда. Как така единствената? Единствената. Българска диаспора. Единствената лицензирана. А другите? Записана в Стопанска камара. А за другите не мога да кажа нищо. Добре, тук нещо. Добре, ти си, искаш да кажеш, ти си единствената лицензирана агенция в българска диаспора, да. В българската диаспора. И оттам мисля, че ще бъде моето преимущество. Аз мога да направя комплексен пакет, който да предложа на нашите клиенти, и то на български език. Сключихме договори с абсолютно всички
автобусни компании на първо място, които пътуват от и за България. Имаме идеята да станем централизирано бюро, в което при нас да могат да се купат билети за абсолютно всички компании. Да предложим пакет, който ще отговаря на изискването на нашите клиенти. Тоест, могат да сравнят на място условията, които всяка компания предлага. Тоест, влизат при теб в офиса и казват, кажи ми най-изгодния билет. Примерно ти мога да сравниш между всички, което автоматично, компании, автоматично излиза въпроса колко автобусни компании пътуват. Има 6 лицензирани големи компании, които пътуват всеки ден или почти всеки ден през Австрия за България или от България за Австрия. Някои от тях, Виена или Австрия не е крайна дестинация, продължават към Германия, Белгия, Чехия или Англия. Но във всеки ден има между 9 и 11 рейса, на които минават през Виена. Да. Това е наистина една доста сериозна цифра. Но направи ми впечатление, ти 2 пъти използваш думата лицензиран, което ме навежда веднага на мисълта. В последните няколко години се появиха много нелицензирани транспортни, нека да го кажем, услуги, защото те не са и, в някои случаи дори не са и фирми. Особено във Фейсбук виждаме често предлагат, показват маршрути, тръгват примерно от Варна, минават през Стара Загора, Пловдив, така събират, хоп, идват Виена, продължават, стигат. Първият въпрос и логичен въпрос е тези фирми по някакъв начин не подбиват ли първо туристическите агенции, второ транспортните фирми и третото, което е много важен въпрос, доколко е опасно да се използват техните услуги. Какво предлага повече една лицензирана транспортна фирма пред една такава, която е може би лицензирана, ама може би не и така нататък. На първо място, тези малки фирми, тези малки бухчета, това е дъмпинг на основата на нелоялна конкуренция. Те се движат на основата на споделени пътувания. При тях не може да си купите билет, за което да ви бъде издадена фактура. Защо е важно да си купим билет? Какво ни дава като предимство? Когато имате билет, купен билет, който е фактуриран и на който са начислени данъци, вие имате автоматично включена пътническа застраховка. Спомням си, беше минала не тази година, дето катастрофираха в Германия и роднините нямаха пари да извозват ранените и телата. За съжаление, това нещо се случва. Затова аз лично никога не съм използвал такива малки компании, няма да използвам и препоръчвам на всички мои клиенти, приятели, познати да не го правят. Това са малки бусове до 3,5 тона, което ще каже до 9 човека, за тях не се изисква професионална квалификация, могат да се управляват с шофьорска книжка категория Б, не е длъжно да има и втори водач, хората се уморяват, стават грешки, не са професионалисти, плюс това не е много по-евтино. Да, ясно, че това ще те попитам, защо въобще те съществуват при положение, че ето сега ти казваш не е много по-евтино, което ме води първо на въпроса колко струва един двупосочен, разбира се, един еднопосочен билет в момента Австрия-България. Със сигурност това интересува нашите слушатели в предколедните празници и после, нали, защо те въобще съществуват при тези цени? Първо да почнем обратно. Съществуват тези малките фирми, понеже те пътуват на големи разстояния и минават през много дестинации. Те извършват пътуване от врата до врата. Идват и ви взимат от вкъщи. И ви остават също пред вкъщи. И покриват, прямо от Германия, от Мюнхен, могат да ви закарат до Залцбург или до някой по-малък град. Могат да влезат в Велс и да ви остават. Докато големите компании, лицензирани, които са на пазара, те имат точно и строго определени места, на които могат да спират. Само на тях. И на нищо повече. Друго. Не могат да направят допълнителната услуга, да се отбият от пътя за 20-30 км и да го остават. Тоест, тези малките, които са в полулегалните сивата част, предлагат тази услуга да те закарат от врата на врата, което спестява някаква степен неудобството да се прехвърлиш на друг транспорт,
но от друга страна пък не предлагат примерно застраховки на местата. Нямат никаква застраховка. Това е най-лошото в целия случай, че при положение, че се случи нещо, вие оставате на пътя. А колко струва, поне започваме с цифри, колко струва в момента един билет средно? Има ли голяма разлика, при положение, че са толкова много фирми, ти каза 6 фирми, 6 фирми. Има ли конкуренция, как се отрази това на цените? Двупосочните билети в момента от Виена до България. Без да споменаваме имена на фирми, защото нямам право да правя реклама. В Виена, от Виена до България, цената е между 70 и 90 евро, според зависи дестинацията и времето на тръгване. И мястото на тръгване. Това вече може да го коментираме. Кога е 70, кога е 90, 20 евро разлика е сериозна разлика. 20 евро разлика е сериозна, но тези, които са малко по-скъпи, те предлагат и по-добри услуги и по-различни дестинации. Примерно някои от фирмите пътуват само до София, а някои извършват транспорт до Пловдив, Стара Загора, Хасково, Бургас, Варна и на вас ви е пътя в тази цена. Не е нужно да пътувате до София, оттам си прекачите на автобус, който да плати допълнително. Не, аз имах предвид, нека да вземем една и съща дестинация за всички фирми, да кажем Виена, София. Разликата не е много голяма, разликата в диапазона на 10 евро между всички компании. Между всички компании 10 евро. Това е когато са нормални билети. Всяка една компания прави различни кампании, което означава, че специални промоции, специални цени за празници, за Великден, за Коледа, намаление за пенсионери, ученици, студенти. Допълнително може да вземете багаж, 1-2 чанти, това също е... Плаща се допълнително или как? Някои компании го предлагат като безплатно, с което печелят. С което печелят. Тоест, аз да призная, съм пътувал с рейс за последно преди доста години. От тогава не ми се е налагало какви са условията, значи общо какви са условията. Сега отивам, купувам си билет, какво влиза в този билет, освен за страховката? Пътуването на пътници в Европа е доста трудно и доста трудоемко и с много голяма логистика, но то е регламентирано от директива 103 на Европейския парламент от 2009 година. Към нея има още две регулации, 1073 от 2009 и 181 от 2011. В тях е описано точно и ясно какво трябва да се случи, за да може една компания да извършва превоз на пътници. Всички са еднакви в цяла Европа. Аз имах преди, ти каза, че на някои са по 2 чанти, по 3 чанти, на други по една чанта. Това е според зависи вече от компанията, но всичките условия са еднакви за всички. Те трябва да изпълняват определени условия, което означава пътници трябва да бъдат застраховани, трябва да имат над 8 часа път, минимум 2 шофьора, които са професионално квалифицирани, на всеки 4 часа да извършват почивки, за да могат хората да починат и да се направят смени на шофьорите. Условията са еднакви за всички. Всеки от тук нататък надгражда. Дали ще предложи отстъпка в цената, допълнителен багаж, екстри като интернет, телевизия на живо. Това е интересно. Всичките фирми предлагат интернет, всичките предлагат телевизия? Не всички. Не всички. От 6 фирми само 3 предлагат интернет. От 6 предлагат 3 интернет? 3 интернет и телевизия. Те с телевизия са 2. Има 2 фирми, на които на всяка имате монтирани монитори отпред при вас на седалките и може да гледате телевизия в реално време. Със сигурност скъсява пътуването и го прави по-приятно. Аз си спомням едно време, пътуванията, тогава имаше и повече граници, продължаваха доста часове. Горе-долу, колко отнема едно пътуване в момента до България с автобус? Средно компаниите колко пътуват? Средно пътуваш между 14 и 14 часа и половина, това е между Виена и София. Между Виена и София 14 часа, това е при нормален... При нормално. От тук нататък всеки трябва да помисли и да знае, че се минава през граници, на които има време за чакане, някой път повече, някой път по-малко. Сега по Коледа ще е малко повече, предполагам. Със сигурно ще е повече. Има много тежък трафик, е много повече. Аз си спомням, сега малко ще забиеме, но
Като каза граници, се сещам за една моя история. Студент съм, значи било е сигурно края на лятото, защото се прибирам от България към Австрия, пътувам с автобус, тогава все още имаше само една компания и унгарците решават по някаква причина да ни свалят целия рейс. Всички си изваждат багажа, всеки си застава до чантата чинно, нали? Нареждат ни така целия рейс и отварят и правят проверка на багажа. Не знам какво са такова, но предполагам, че са търсили на автоджамбазите номерата. И стигат до моя багаж, отварям аз багажа и да кажем, баба ми поставила буркан лютеница. И митничарът вика, какво е това? Аз не знам как е лютеница, нито на немски, нито на английски. Знам такова. Томатово. И той вика, не, вика, домата е кръгъл. Какво е това? Викам, кетчуп. И си спомням, той отвори такъв бодна пръста. Кетчуп и ми връща лютеницата. Викам, може да го задържиш подарък. На мен се случи, рейсът стоя заради, отдавна беше, 2 часа само заради мен, понеже бях помолен от Ангел Матеев да му донеса подправки. Бях взел една голяма чанта само с типични български подправки. Джорджан, чубрица, махналска и така. На границата ме свалиха и провериха всяко едно пакетче, едно по едно извикаха кучета. Наистина страшно. Да проверят дали наистина. Дали наистина са подправки. Добре. Значи, може да разчитаме фактически на един доста така луксозен и комфортен транспорт с автобусите. Всички фирми работят на изключително високо ниво. Смея да твърда, че в няколко пъти са по-добри от фирмите, които извършват транспорт в Австрия между малки населени места. Автобусите са много луксозни, повечето шофьорите или водачите на превозни средства са професионалисти и фирмите наистина се стараят да предложат много добра услуга на една преференциална цена. Аз наистина, така, като експерт, човек, който наблюдава въобще този бранш, наистина, каква е причината да избереш да пътуваш с рейс, пред това да пътуваш с самолет? Особено в днешно време, когато Wizz Air предлага доста сравнително изгодни ефтини билети от Братислава. В момента прави реклама на самолетна компания. Те всички я знаят, нали? Но може би, айде добре. Една компания предлага ефтини билети от Братислава. Хората пътуват до Братислава. Защо въпреки това толкова много хора пътуват с рейс? Наистина... Пътуването специално от Братислава не е много по-кратко, отколкото пътуването до България с автобус. Цялото нещо излиза около 7 часа. От Братислава? Пътуването от тук до Ердберг, примерно, там да си фанеш рейса за Братислава, оттам да чакаш да е чек-ин времето, да се качиш, да слезеш, да излезеш. В София около 7 часа, 7,5. Автобусът е 2 пъти повече. Цените наистина, когато ги погледнеш, са еднакви, почти. Може да летиш със самолет между 70 и 90 евро или 100 евро, но има много скрити разходи, които не се виждат. Значи трябва да сложим и парите отиване до Братислава и връщане. Знаете вече, че от един месец, за да чекирате на място на летището Братислава, трябва да платите 10 евро. Ако не е онлайн чекирането, трябва да платите. В двете посоки това станаха още 20. Нямате право на никакъв багаж, освен една малка чанта. Явно тук багаж... цените за 10 кг багаж в посока са 7 евро, за 20 кг са 15 евро, за 32 кг са 23 евро в посока. Когато ги съберете, накрая не излиза малко. Сметката е доста голяма. Тоест, когато човек пътува с повече багаж, може би е по-добра идея да пътува с рейс, при положение, че горе-долу... Това е точно така. Финансово. И само трябва да знаете, че за да вземете по-евтини билети за самолетни компании, това трябва да го направите доста преди това, 2-3 месеца. Много от нашите клиенти или познати се налага да пътуват от днеска за утре. Тогава или е много скъп самолетния билет и хората предпочитат рейса, поне се качват вечерта и сутринта са в София. Аз трябва да призная, че предпочитам услугите да се правят от професионалисти. Самия аз в моя живот в Австрия винаги съм се обръщал към професионалисти, когато съм имал въпроси. Примерно, когато е ставал въпрос за
социални теми към Нина, твоята съпруга, когато става въпрос за правене на фирми, финансиране и така нататък към Йордан. Същото е с теб. И тук искам да те попитам. Първо, имам един конкретен въпрос. Винаги съм си мислил, че деца под 2 години пътуват безплатно. Сега обаче купувам билет за детето, което е под 2 години, трябва да плата билет. Ако го купа през тебе, трябва ли също да плата? Говоря за самолетна компания. За самолетна? За самолетна компания няма безплатни места. Ако детето иска място, то тогава трябва да плати. Единствено, ако пътува в майката с колан, то тогава е безплатно. Децата до 2 години се водят инфант и те пътуват безплатно. Но когато нямат, тогава нямате претенции на собствена седалка. Нямаме претенции, важното е да е изгодно. И въпреки това, компанията качва с 1/3 цената на билет. Пишеме, нали, 2 възрастни, 1 дете, детето по-малко от 2 години, онлайн. Защо го казвам това? Защото ето сега купувам билета, всичко това уж на теория го знам, но в края на краищата ти се сблъскваш с някакви въпроси. Какво предлага в ерата на интернет една компания, каквато ти си стартирал? Какво предлагаш ти, което аз не мога да направя в интернет? Точно това. Това е цялостното обслужване на клиента. Ние можем да предложим един цялостен пакет, в който влизате застраховки, часове на тръгване, онлайн чекин, издаване на билета на място. И за всяко едно нещо са длъжни самолетни компании или автобусни компании, закона един са длъжни да дават предварителна информация 4 пъти. Единият път, когато се заинтересуваш, втория път, когато говориш, третия път, когато стигне до някаква сделка и четвъртия път е задължително минимум 6 часа, 8 часа преди пътуване трябва да получиш още нова информация. Тоест да разбирам, вие предлагате един доста добра информираност на клиента. Тоест, той идвайки задайки въпроса, искам да пътувам до дестинация Хикс, вие му обяснявате всичко от А до Я. От А до Я. Тоест, той накрая от вас си тръгва спокоен, че знае всичко и има някой да се грижи за него. Това е нашата идея. Един въпрос. Преди около половин година, точно в разгара на лятото, имаше голям скандал с англичаните и конкретно ставаше въпрос за това, че английските фирми, туристически фирми, се оплакваха, че англичаните идват в България, по средата на, нали, те примерно купуват 10 дена, на 5-я ден казват, на нас тук не ни харесва и си получават парите обратно. Какви са гаранциите, които предлагате вие? Вижте, това е много сложна и дълга тема, която при курсовете, които карах, специално Виршавскана се занимава с така наречения туризъм за връщане на пари. Има фирми, които правят точно това. Намират такива дестинации, изпращат си клиенти и им казват какво точно да могат да направят, за да могат по някакъв начин после да им върнат парите. Това е много трудно и много е сложно в момента и е много застъпено. Специално дестинации в момента като Турция, Египет или Сирия, в момента това се използва много. Има специализирани фирми, които точно това правят. Пращат на екскурзия с обещанието, че ще върнат парите. И ви казват точно какво трябва да направите. За да ти върнат парите. В Австрия законът е много жесток. Да вметна само. Вие можете в Австрия 2 години след като сте завършили вашето пътуване, сте били някъде на почивка, да идете и да подадете оплакване. 2 години? 2 години. И тогава фирмата вече е длъжна да докаже, че това не е било така. Фирмата там или фирмата тук, туристическата агенция? Фирмата, която организира пътуването. Трябва да направим разлика, че повечето от туристическите агенции, които се занимават с ретайлинг, това означава, че те продават готови пакети на фирми. Значи тези фирми, тогава туристическата агенция отговаря само единствено, че трябва да даде правилна информация, да я предаде на клиента и всичко изпълнено от нея, като банкови преводи, потвърждения и така нататък, да отговаря на закона. Да, защото когато една фирма сама прави пакета туристическия, тя отговаря на 100%. Преди да се върнем обратно, защото имам още един въпрос, свързан с автобусите, един последен въпрос. Стана все по-модерно, сам си купуваш самолетния билет,
отваряш Airbnb, сам си избираш хотела, онлайн регистрация. В това време на дигитализация, освен сигурност, освен информация и сигурност, какво друго, къде са силните точки на туристическата агенция в тази насока? Защо аз... Силните точки на туристическа агенция са там, че тя работи с подбран контингент от партньори, които са изпитани във времето и на тях може да се разчита. Когато вие си вземете, примерно, един апартамент Airbnb в Белград, като тиете там, може да го няма. Апартамента може да го няма. Не, апартамента може да е там, но вие да може да влезете. Нямате никаква гаранция. Когато вземете от една туристическа агенция някакъв пакет, услуга или пътуване, то тогава на вас ви се гарантира с името на фирмата, която го предлага, че всичко ще бъде наред. Всичко ще бъде наред. Имаме, тук съм си го записал, един въпрос. Значи, с самолета като пътуваме, като закъснее самолета повече от 3 часа, на пътниците трябва да им се сервира вода и така нататък. Ти спомена, че от тези 6 компании, които всеки ден минават през България, някои пътуват, идват от далечни, от Лондон, примерно. Да, точно така се спомни. Не бях сигурен, защото от Виена до Лондон са около 2000 км и така нататък. Просто не мога да повярвам, че някой пътува не са толкова дълго, но от Лондон, от Чехия, от Германия. Ако рейсовете закъснеят, какви права имат пътниците на автобусните рейсове? Примерно... Правилата са също регламентирани, както и при самолетните компании, също от тази наредба Е130 на Европейския съюз, но не са толкова строги, като при самолетните компании, понеже при самолетните компании пътуванията са кратки във времето. Час и половина, 2,5 в Европа, максимум 3. Докато едно пътуване с автобус, някой път е над 20, 40, 50 часа някой път до Лондон. Но вие естествено, че имате права, а фирмата има задължения. При всяко едно закъснение на пътуване над 250 км, което се извършва с автобус, над 250 км, при закъснение до 90 минути, фирмата над 90 минути, фирмата е длъжна да направи своевременна информация, да ви предложи вода, някаква храна и да ви предложи възможност да се откажете от пътуването или да го продължите. Или, ако пътуването не може да се осъществи, да ви предложат в най-кратко време, в най-малък срок, пътуване, което е със същите условия, минимум със същите условия, за пътуването, което вие сте били взели. Това е обаче условието да са 250 км, а ние сме много повече. Ние сме много повече. Над 2 часа вече може, ако закъснее рейса, вече може да искате и обезщетение. Обезщетението може да достигне до 150% от цената. Ако това се е случило не въз основа на тежки метеорологични условия. В този случай пак се вършим на темата с границата. Ако на границата задържат рейс, както преди няколко месеца имаше точно един такъв скандал, че бяха задържали на унгарската граница рейсовете 4 часа ли ги бяха държали нещо такова? Те ги държат постоянно между 2 и 3 часа. Беше цяло лято. Понеже самолетната компания, за която споделихте преди малко, тя е унгарска и на национално ниво. Да. Добре, това не мога да го коментираме, но наистина ги държаха... Но българските фирми, нашите превозвачи, са изключително коректни и те предлагат сами от себе си, макар че закона не ги задължава, на своите клиенти определени, така да кажем, извинения. Дават им, примерно следващия билет да е на минус 50%, да избират място, дават им допълнително безплатно кафе, безалкохолни напитки. Да, аз знам, някои компании дори едно време предлагаха и обяд и така нататък. Добре, на нас ни остават 37 секунди. Едно пожелание за нашите слушатели. Щастливо посрещане на коледните и новогодишните празници. Надяваме всички да сте здрави и до година нов късмет. Само да кажа, че питам
Аз лично коя компания предпочитам автобусна, нямам право да кажа, но ако следите публикациите на Компас Travel в Facebook страницата ни, до сега всички са били в един пост. Следващия пост, който ще бъде само една фирма, тя е нашия фаворит. Тя е нашия фаворит за една секунда. Нищо. Скъпи зрители, ви имате възможността малко по-дълго да ни гледате. Желая ми от името на екипа на BG Media една хубава коледни празници, едни хубави новогодишни празници, една успешна нова година. Ще се видим в началото на месец януари с темите и въпроси, които вълнуват българите в Австрия. Довиждане от мен, надявам се да сме били полезни. Тук вече може да си правим реклама. Купете си билети. И не забравяйте, бъдете винаги добре информирани. Винаги добре информирани. Willkommen bei Radio Stimme, dem politischen Magazin der Initiative Minderheiten, zu den Themen Minderheiten, Mehrheiten, Macht.